И сега си караме. Yes. Кукирин. Да, вдигам 29. Да, ако знаете, това наистина е Кукирин. Хайде! Партеките! Майка! Хайде! Каква задна гума дигнах. Се обръщаме. И да знаете, ето тук е. Тя изсъхна вече, станала черна кръвта. Гадост. Майко мила. Това наистина го изтървах. Да знаете, майка ми как ще да ме приби. Майко. Ще дай голям бой. Темная ночь, только уж. Ой, 35 дигнах. Чай, там сега отиде надолу. Само да не отида надолу, че направо много гадно ще го заснемя. И стига де. Как сега беше? Как беше добре? Как се таковаше? Чакай, сега снимам! Здравей, Борисе! Как ми изкара в телефона! Сега за малко да ми изкара телефона. Много се тресе.